Ето това, приятели, е колата, която ще виждате занапред доста често в моя канал. Здравейте на всички и добре дошли в този клип. Днес смятам да направим едно сериозно ревю на моят първи автомобил. Предполагам, вие вече сте гледали клипчето, в което аз си купувам първата кола. Това е един скетч, който аз исках да направя преди изобщо да ви покажа колата сериозно. Ако не сте го гледали, стана много интересен. Някъде ето тук отгоре в дясно ще ви излезе една картичка, цъкате и отидете да го гледате, стана много готино. Но сега смятам да направим едно малко по-сериозно ревю, защото тази кола ще я виждате доста често в канала и няма как просто да не я споменем, все пак това е първият ми личен автомобил. Първо смятам да ви обясня защо си харесах точно тази кола, не която и да е друга. След това ще я поразгледаме отвънка, отвътре, двигател и всичко както си му е реда. И най-накрая, разбира се, ще си повозим, защото той иначе какво ревю ще е това, ако не се и повозим. Аз обаче вече нямам търпение, затова айде направо да отидем и да я видим. Сега като я виждате, предполагам, че първото нещо, което си казвате: добре, Валерка, защо точно тая Honda, защо не е някое BMW, някое Audi, някое Mercedes? Причината е много проста. Първо, аз съм фен на Honda, а това е Honda. Второ, това е перфектната градска кола, гори малко, паркира се лесно, кара се като играчка, какво повече трябва да искам. И третата причина е, че по нея има много кусури. Много кусури. За някои хора това е минус, но за мен това е един много голям плюс, защото аз всяко едно нещо, което го оправям по тази кола, ще го заснемам за YouTube. И това ще рече, че от тази кола ще излезне много материал за YouTube клипове. Коментари от сорта на: Валерка, защо точно тая бракма мине някоя друга? По това видео аз не искам да виждам. Сега обаче аз викам да вдигнем капака и да ви запозная с сърцето, което има тая кола. В момента имате часа да виждате двигател, произведен от Honda през 1997 година, който не гори масло и не му тече масло. Това, ако не знаете, е леко рядък феномен. 1,4 литров редови 4-цилиндров мотор на Honda, който слага на пътя 90 конски сили и бих казал, че това са истински 90 конски сили. Вчера се качих на Volkswagen Golf, който също уж беше 90 коня, обаче се усещаше като 60 коня. Нямаше нищо общо с 90 коня. И след това, като се качих обратно на моята кола и се усещаше, че едно карам самолет. Сега не казвам, че дига 100 за 3 секунди, обаче за коли, които са в нейната категория, се справя изключително добре и аз съм много доволен. Сега обаче нека да го затворим този капак и да отидем да я разгледаме отвътре. Така, дърпаме дръжката и влизаме право вътре в моята Honda. На първо място виждаме, че на волана няма airbag. Няма и airbag за пасажирите също, така че блъснем ли се, умираме мъжката. Прозорците са електрически, защото има и такива модели, които са с една манивелка тук, където се върти така. Тук виждаме едно магическо копченце. Принципно има централно заключване, обаче ако видим и там ще разберем, че то не работи. Климатик има работещ и то много добре работещ. За парното няма какво да говорим, парното на тази кола е брутално. Даже в опътването как да използваме Honda Civic от 1997 година, пише да го ползваме само на първа степен, че на втора, трета и четвърта ще изгорим живи. Подгрев на задния джам, подгрев на предния джам. Копче за халогени, ама то е само копчето, аз халогени нямам. Едно много готино радио Pioneer, което е третото радио, което вече тази кола има. Даже е с дистанционно. И накрая мога да ви покажа и арматурното табло, на което пише, че колата е на едни истински 198 000 км. Аз когато я взех беше на 194, значи смятайте към 4000 км вече съм и навъртял. Наскоро с ниво стопката ми отви тяйка, ама сега само Honda G ще ме разберат какво говоря. Сложил съм си тук едно зарядно да имам за телефона. Тъй като тая кола е хеджбек, ясно, че отпред има достатъчно място да се возим съвсем нормално и комфортно. И даже имам доказателство за това. Возих чеченеца в тая кола. И се возихме, освен аз и той, още двама човека на задните седалки. Я виж кой возим. Нали още хода, да? Най-големия. Щом чеченеца успя да се събере с още 3 човека в колата, без никакъв проблем,
Всички могат да се съберат в тази кола. Сега обаче викам да се преместя на задните седалки и да видим дали мога да седна зад шофьорската седалка комфортно, както аз карам в момента, т.е. да видя дали ще мога да седна зад себе си нормално. Припомням, че аз съм 1,80 и в момента съм седнал, леко съм разкрачен, но няма проблем, така бих се возил много километри. Удобно е. Между другото, седалките отзад на мен ми се струват лично по-удобни от те отпред. Предполагам, защото не са избушени чак толкова много от седяне. Тези хедрестове, които ги имаме отпред, ги нямаме отзад, защото са махнати и продадени. Не, защото няма. Има. Ето тук са си дупките, просто са махнати. Ако сме повече хора отзад, не знам колко ще бъде комфортно, обаче аз нямам никакъв проблем да си се возя тук бая километри. Аз викам да седна отпред и да видим как се движи колата, защото и това е много важно. Всичко е точно. Както казва Филип от бричка, да си сложиш колана отнема между 3 и 7 секунди и може да ти спаси живота. А и в предишното видео, което снимах за колата, където уж си я купувам, някой ми беше казал, че карам без колан. А това не е вярно. Там специално карах без колан заради две сцени, които исках да направя и просто нямаше да ги направя, когато съм закупчал с колан. Ще ми отнема прекалено много време да го свалям, да го махам, да го таковам и всичкото това нещо да се заснема. Нямаше смисъл, затова съм стоял без колан. Но да, винаги си слагайте колана. Пича в коментарите е прав. А тук има ли някой, няма ли никой? Да се надяваме, че няма. Сега докато си карам така, искам да ви разкажа за някои неща, които съм правил по колата, но не съм ги заснел с камерата. Това е защото ми беше развалена картата за камерата и това, което аз заснемах, не се запаметяваше. Доста от радите, които съм сменял, съм ги заснел, но те не са се запаметили, което е доста кофти. Имам само някои кадри, но няма смисъл да ги правя на YouTube клип, тъй като няма какво да излезне от тях. Първото нещо, което аз смених веднага след като взех колата, беше да изменя 4-те гуми, тъй като тя беше с 4 различни фалшиви китайски гуми. Изтъркани, предгръмвани бяха, напукани и когато завали малко дъжд, колата не спираше. Не покриваха абсолютно никакви норми за грайфери и така нататък и просто се наложи да ги сменя. В момента е с 4 еднакви, много хубави зимни гуми, чисто нови ги взех. Кофтия, че е на железарки, обаче лятото това нещо ще се промени, защото само за зимата ще бъде с железарки. Между другото, в момента карам по едни страхотни дупки и мога да кажа, че колата за килограмите, за които тежи, тя тежи малко над 1 тон. Вози много добре. Изненадващо добре за кола, която е толкова лека. Оп, един комшия. Здрасти, брат. Друго, което съм сменил по нея е антената, която е за радиото и самото радио. Радиото съм го сменил два пъти. Първия път си сложих един готин пайнер, втория път вече намерих един доста по-готин пайнер и си го сложих. Та вече ето тук, ако виждате, не знам дали виждате, стърчи едно микрофонче. Колата е оборудвана с радио, с Bluetooth, мога да си пускам музика през телефона, да говоря през колата, което е много удобно, тъй като аз много мразя да си пипам телефона докато шофирам. Така, тук някой ме подминава, сигурно ме псува доста, защото карам с 20. Антената беше счупена и не можех да хвана почти нито една станция с радиото, което беше изключително гадно. Така в момента минахме през огромна дупка, не знам това нещо дали се усети. Друго нещо, което съм сменял, са всичките лампички по арматурното табло, защото то не светеше изобщо в тъмното. Не виждах с колко карам, не виждах колко бензин има в колата, не виждах на колко оборота карам, не виждах колко е загряла, абсолютно нищо не виждах и се наложи да ги сменя. Сега ми се налага да си сменя и лявото огледало, което някой ми го щупи, просто мина и го обърна, не с кола, някой нарочно просто ме е минал, хванал го е и го е обърнал наобратно, то се е щупило. Вече не може да се мести чрез копчетата, които са ето тук, може само дясното, трябва да си го нагласям с ръката. Друго, за което в момента се сещам, е, че оправих прозорците, които едвам се вдигаха нагоре. Уличицата, през които минават стъклата, за да се вдигнат нагоре, бяха изключително мръсни, затлачени с скал и някакви други боклуци там. Тук има ли някой, няма ли никой, аз съм. Предполагам, вече сте разбрали, колата е и на газ, и на бензин, като е изключително икономична с газовата ми, която е 30 литра, събира около 25 литра газ, когато я напълня догоре. Изкарвам около 330 км, докато не ми се наложи да зареждам отново. Бензин, буквално слагам 10 лева и с този бензин карам един месец, защото тя на бензин само пали. После вече веднага си минава на газ и карам на газ. Колко работи имам да сменям по колата, мога цял ден да си приказвам. Затова викам да сменим малко ъгъла на снимане и да видим върви ли Хондата. Така, по-добър ъгъл на снимане не можах да докарам
но сме излезнали на път, на който ограничението е 90 км в час, така че ние няма да вдигаме повече от 90 км в час. Нека да видим. Стига толкова. Даже малко над 90. Преди да приключа клипа, няма как този клип да свърши така, без да проверим музиката в колата, защото без музика колата не върви. Отново по традиция ще изпробваме музиката в колата с три вида песни: хаус, рап и чалга, за да няма недоволни след това. Започваме с хаус, избрал съм си една песничка, като искам да кажа, че няма да пипам нито една настройка в радиото, ще свири така, както свири, когато го изкараме от кутията. Ако се настрои, ще свири още по-добре. Пускаме песничката и увеличаваме музиката. Аз не знам точно кому да разберете, когато аз го снимам така, но да се надяваме, че мога да разберете нещо. И трите песни, които ще покажа, и вече едната даже я показах, са авторски. Се надявам да не ми свалят клипа заради това. Пускаме следващата песен, която е един български рап на господа млади богати тарикати. Много хора знаят тази песен, пускаме я. Усеща се в гърдите баса, между другото, въпреки че нямам бас каса. Аз съм само с едни пробити тон колони, но... Приключваме с тази песен и избираме някаква рандом чалга от YouTube, да видим какво ще ни излезне. И ни излиза песен на Роксана Шефа. Пускаме я. Така. На мен такива манета не ми се слушат. Ами така, приятели, това беше клипа за днес. Надявам се да ви е харесал, надявам се да не съм ви отекчил. Предполагам, че ще стане малко дълъг. Обаче аз все пак трябваше да ви покажа моята кола. Ако се сещате нещо, което съм забрал да кажа в този клип, а ви е интересно да го знаете, напишете го долу в коментарите, защото 100% съм забрал да кажа нещо за колата. Този клип го правя без сценарий, просто е така, качих се в колата, взех камерата и почнах да снимам. Така че не ми се сърдете, ако съм изтървал нещо. Това беше от мен. Чао и до нови срещи! Ще се видим в следващия клип. То иначе кога ще се видим? Не знам. Пускам музиките тук, ако занимавам с глупости само. Но няма музика, бе.